Казвам се Венцислав Везенков и съм детски лекар. Завърших медицина през 1991 година и до момента основните ми пациенти са деца. През 2005 година се запознах с идеята за хомеопатията и от 2009 насам, след обучение по класическа и клинична хомеопатия, практикувам хомеопатия, практикувам в квартал Хаджи Димитър в София. По статистика, алергичните заболявания през 21 век вече са около 20% от населението. Или, грубо казано, на всеки 5 човека един има някаква алергия. В този общ брой влиза и серната хрема, но тя не би трябвало да се разглежда изолирано само като едно единствено заболяване. Тя е част от триото атопичен дерматит, серна хрема, бронхиална астма. И като частота е малко по-малко, отколкото при възрастните. По-скоро при по-големите деца по-често се наблюдават такива симптоми и се поставя диагнозата серна хрема. Конвенционалната медицина използва антихистамини в тази група лекарства. Хората ги знаят като противоалергични. Локални средства като капки за очи, капки за нос, но тъй като те имат доста странични ефекти, в моята практика съм установил, че хомеопатичните лекарства действат по-добре. Когато много често е събота или неделя и човек е в друго населено място и точно там е дошъл пристъпа, много добре се повлияват от хомеопатичния лекарствен продукт Ринитал. Дозировката е индивидуална, но като едно общо правило е в случай на остро появил се проблем, чести приеми на по-малки интервали при подобрение, разреждаме честотата на приемите на по-големи интервали. Много са удобни, децата ги харесват, защото те са сладки таблетки, които се смучат. Единственото условие е 20-на минути преди и след таблетката да няма други храни или напитки в устата. Ринитала безспорно помага, той се утвърди. Вече над 10 години аз изписвам Ринитал на деца с серна хрема, като ги подпомагам и с шуслерови соли. Вътре влизат сол номер 2, калциев фосфат, сол номер 8, която е отговорна за правилния баланс на течностите в организма, и сол номер 3, железен фосфат, която има противовъзпалително действие. Защото то е алергично възпаление, то не е инфекциозно възпаление, но пак имаме и възпалителна компонента. Като препоръка за хората, страдащи от серна хрема, бих препоръчал, тъй като те си знаят предварително, че през еди кой си месец имат проблеми, подготовката да започне малко по-рано. Значи в сезона преди да е настъпил пика на алергията, те могат да започнат профилактично да се взимат 3 пъти по една таблетка Ринитал, както и шуслерова сол под номер 2. А вече в пика на сезона да взимат в по-чести приеми същите лекарства. Най-добре би било обаче да посетят хомеопат, който да намери и техното конституционално или теренно лечение, където, когато е избрано правилно, намалява тази свръхреакция на организма, защото алергичната реакция е свръхреакция на обичаен дразнител. Този човек има свръхреакция към един обичаен дразнител. И когато той се модулира, нали, тогава вече отговорът не е така бурен и не е така драматичен за самия пациент. По отношение на средата, хубаво е човек със серна хрема да проветрява жилището сутрин и вечер. Тогава по-малко полени влизат вътре. През деня от интензивния трафик могат да влязат повече полени в стаята. Климатиците редовно да се сменят поленовите филтри, както и в автомобилите, така и в жилищата. Употреба на повече течности
И храна по-бедна на белтъчини, които са допълнителни алергени.